YouTube. Awesome. Die Mittel, die Kapitel aus. Awesome. Ciao. Dvete YouTube, a sam Peđo, Petar koji kako ste, da ne, това ще е първи влог, който качвам в YouTube, в канала ми, моя, да, лично моя, естествено, че моя. Първият влог ще е напълно без тема, който представям себе си, може би, не знам точно, смисъл такъв, няма да отваряме разни теми, на които може да говорим цял час, да. Аз съм от Варна, да. Морската столица на България. Не. Имам сестра, която може би ще включа в следващия влог, предполагам. Да, обичам да рисувам, да готвя, да занимавам с изкуство, мода. Имам малко шантав стил. Имам обицарно, скоро се продължи хохото. Момента при нас духа адски много и дърветата ходят ето така, както и така дървото. Направо като нищо ги бута наляво надясно. То вятър е направо ураганен ужас. Определено не е за разходки навън, в смисъл времето е хубаво, но... Ето пак отворих някаква тема за времето, но няма как да е безмислен. Със сигурност влога няма да е дълъг. Нещо от сорта на 5-6 минутки. Значи... Ще ми хвърляш такива запрошителни погледи. Така да продължим. Да. Значи, така да аз смисъл дори не знам за какво да използвам канала, за никаква смисъл. Дали ще се влогва с определена тема или всеки път за нещо различно. Дали ще е нещо от сорта на... Хикен, Штикен, да плей Майнкрафтския канал. Никаква представа си нямам, абсолютно никаква. Ако имате някакви идеи за... За тема за следващия влог, напишете ги от там някъде си. Къде се пишат коментарите. И... да, тема, предложения, ако някой ми хареса, ще се радвам да видя предложенията, може да изпълним някоя, може пък да не се... Нещо съвсем различно. Може някой да има идентично мнение като моето смисъл идея. Добре, ще видим, ще ги преценим тези неща. Печено на духа. Следващия влог ще видите сестра ми. 100% ще е вмъкна, за да видите каква е. Малко е така, нали? Шантава. Ще видите стила, например, опашка, пуснато или изправено къдраво. Малко crazy стайл, нали? Даде. О боже, в главата приличам на нищо. Е, няма как да сме идеални. Не, не. Да, така. Да. Ето вече нямам... Не знам какво да кажа, като някой идиот са в момента пред камерата. Да, ми дай ни такива. Значи... Надали ще мога да качвам влогове много често. В момента съм в България, аз по принцип живея в Германия. У нас още не сме прекарали интернет все още. И... Надали ще успея да кача още много влогове. Да. Докато съм тук, може би ще се пресъди два дена. Може би днес ще снимам два или... три влога следобеден сутрешен. Този обеден следобеден... Да, пак просто чия. Ами да, когато прекарвам вкъщи интернет, определено ще правя всяка седмица поне по един влог, което ще се случва главно в уикенда, макар че мога да ги снимам и през седмицата, да кажем, че в седмицата, защото там, където участвам, т.е. в Германия, училището е само първи смени. Смисъл такъв, да. Няма втора смена, само единствено първа смена и смена е късно било 1:30, така че след като се прибера на храня, напиша домашни
прочия, по студии, мога да снимам едно кратко влогче от сорта на 10 минутки, 20. Нямам някакви огромни представи от сорта на това, че още първото, второто видео ще имам 10-20 абоната. Не. Не. Нямам такива очаквания в никакъв случай. На който му харесва, ще се абонира, на който не е смисъл, няма как да се изгради, че няма как да си изградите мнение за моя канал. Аз съм се още от първия влог. Невъзможно е, трябва да ми поне 5-6, който гледа, гледа, който не, не. Даже представя си как ще се казва влога. Както казах, няма никаква тема, абсолютно никаква. Скоро ще свършва добре. На който му е харесало да се абонира, ако не ще го гледа. Ако не, пускай да не се абонирайте. Ваша си работата от мене. Чао и следващия влог, който може би пак ще е скоро и ще включа си там. Казах предложенията за влогове, който има идеи отдолу. Довиждане!